Спрете да се притеснявате от това да се усмихвате. Искате с увереност и самочувствие да показвате бели и здрави зъби? Ако искате да разберете как лесно да постигнете това, останете до края на видеото. Премахването на петна и пожълтяванията на зъбите ще допринесе да изглеждате по-млади и по-здрави. Замислете се колко по-уверени ще се чувствате с новата си усмивка. Редовното избелване на зъби поддържа не само красив външен вид, но и премахва петна от консумацията на кафе, чай и други вещества. В Дентална клиника Кискиновит може да се доверите на нашите специалисти, като изберете процедурата избелване на зъби. При нас може да се подложите на професионално клинично избелване на зъби в кабинета, както и да изработим специални шини за вас, с които да избелите зъбите си в домашни условия. Подобрете усмивката си и повишете самочувствието си в Дентална клиника Кискиновит.